оправили га, бе. Ама езеро го снимати да го събреш, ще снимаш. Знаеш тилия път. Ти като отидеш на Беровска, пък като се вратиш ги правим моят. Той е лепота там, бе. А що в дека не е? Абе, хаеш бунjevi да ти е. Джунгла. А ти зборил место е Филипе, Леко ти курва ще ги боли за направи. езеро какво е, ева. Па место, брат, за место збор. Планина било на борова шума. Висока шума, ovo гледай како драке да ги. Да ги снимам и пациенти имат. Кажи здраво. Кажу? Кое е здраво, бе. Више кръсне момент. Не? Вие са ги потепали. Jesу ги валях на лицо ти дела. Него си ќе више десно много. И ја А десно. крaj. И моја десна. Двојца инвалиди с десна нога.